И здравейте хора, аз съм малко от Goto Games и днес съм в моя сървър GoCraft. В момента няма никой освен мен вътре, защото явно всички са надаскало. Аз съм малко болен. Сървъра сме го правили някъде 3 човека. По-скоро 4. Един от тях ми помогна за настройването на плагините. Другия ми прати плагините, третия ми показва изобщо как се направи сървъра. Да ви кажа, помогнаха Стеф, Чо, Тони и един друг наш приятел, който обясни за настройването на плагините. Първите 5 влязнали човека ще им дам фулки и ще си на първите 3 ще дам ранг админ. Ще търсим админи. Добре, това тук е една sugarcane ферма. Както виждате, е много ефективна. С един клик на бутончето и си вибират sugarcane пичове. Моя бате майката. Така. Готово. Тук има още малко. И IP-то на сървъра ще е в описанието. Моя скайп също. Ако искате ако искате да цъкаме, пишете, защото не винаги държа сървъра пуснат, защото просто когато играя на нещо друго, да речем Assassin's Creed, тя е мощна игра и не чак толкова мощна. Моя компютър я понася е така като перце я понася, обаче все пак не е много удобно да си държите постоянно пусната конзолата, защото ви лаги. На мен съвсем малко ми лаги, ама на вас може да ви лаги повече. Както виждате, доста сме се развили тук с Тевчо и с Тони и с един мой приятел. Както казах, просто няма да държа сървъра пуснат, защото понякога ще го пускам, когато играете, обаче няма го държа пуснат постоянно, когато, примерно, когато не играя Майнкрафт или изобщо когато не съм на компютъра, защото разбирате, това хаби ток. Пък нещо моят не се скара, че хаба много ток. Така, там има някакво блато. Тук. И да, ако гледате този клип, само си дам флай. Ако гледате този клип, да, вие ще го гледате. Това тук, всичкото, което го виждате, ако го грифите, ще имате бан защото грифиното в сървъра е забранено. За краденето и краденето е забранено. Всеки се развива. За доброволната помощ, доброволна помощ може да направите, обаче да грифиш и да крадеш, бан за поне не знам 12 дена, защото това е все пак лошо нещо, затова мога да вкарат в затвор. Добре хора, надявам се сървъра ми да ви е харесал. Кое така, пишете в коментарите. Да, другото, което исках да кажа е, че нещо SetWarp плагина се е багясал и ако някой от вас влезне в сървъра и знае как се работи с SetWarp плагин и ми обясни, мога да се замисля да го направя co-owner. Да, co-owner мога да се замисля да го направя, обаче и ще го... то co-owner беше заето. Някакъв модератор мога гладно. Да, модератор, който ми помогне за SetWarp плагина. Там да сета няколко ларпа. Ще го направя модератор в сървъра. И другото, което е... Както ви казах, търсиме випове. Опа, трябва да ям.
Търсиме випове и хелпери. Значи пишете в Skype. И това е. Надявам се сървъра да ми е. Моя сървър да ви е харесал. И така, харесате клипа, пишете в коментарите какво мога, какви ларпове искате, мога да ги добавя. Като влезете в сървъра, пишете какви ларпове ще искате и аз ще ги добавя веднага. В смисъл, ще ги построите заедно с мен, давам ви геймод и ще ги построите заедно с мен. И така. Да, и subscribe, пичове, и бъбък.